Здравейте, във втора част продължаваме с Айман каза и кой ще ми каже? Здравейте. Майна. Здрасти. А кой ти е? Ти го. Ари. От това да направиш квадратче. Да ми го покажа. Ама някой трябва да държи камерата. Аз. Цецо, трябва да снимаш мен. Квадрат. Окей. После ме предизвикай да отида извън къде. Защо аз трябва който си избера? Моля, ако избираш мене, преди това да ме накараш да изляза. Не баш равен, ама брои ли си? Да. Добре. Чакай. Окей. Квадрат. Да, камерата тук. Сега предизвикай да отида. Не се показах. Да ти Да ма. взема една клечка. Не, който си избера. Ама ако избереш мен. Избирам... 100% от теб. Цец. Няма да е свързано с пръчка. Стига ме принуждава. Да го направя. Качи се на кабината. На кабината извикай Туту, тиража! Прав! Добре, дете. Тираджия! Тираджия! Сега си ти. Чакай, искам да отида за малко и сега ще се върна. За кое? Айде стига своята пръчка, бе. Слушай, Велко. Казвам му. Снима там. Да. Кажи нещо интересно за себе си. Те не знам какво да кажа. Чакаме сега цветомер, както винаги. Значи може да има час, 3 час, 4 час, 5, докато не са наснимани. Докато не... Това ще бъде нещо като поредица. Да. И другия път може да снимаме с мобилни номера. Ние вече сме го качвали. Ама в Нацецо Атанасов канал. В Нацецо сме го качили. Може да качваш в твоя. Много то простак. Това е тази селка, бе. Вижте, този направил коледно дръвче си взе. Няма правиш тук букуки. Не го ходим. Вижте. Тук няма, защото на наши не се карат. Къде? Тук из цялата област няма. Защото то ще накара да мете. Дръжте си ги в джобовете или в чантичката. Ето и. То де, да. Защото не мога да го фърля, ще не се карат. Извън такова ще ги направя. В кога ще играем? Ние се останем тук, почваме. Айде, стане сядай там. Аз съм. Саймън каза да си докоснеш обувката с глава. Чакай, искам да видя зрителите. Обувката! Добре. Ти си. Аз те предизвиквам. Саймън каза. Саймън каза да те предизвиквам. Без да излизам. Да кажеш на Цецо, че е хубав. Кажи ми го. И като дойде тук да го целуниш. И само да тъна посумно здраво. Няма да се накарам. Какво правиш? Какво правиш, бе? Карай се, защото да знаеш кога качвам клипове. Аз всеки ден качвам, буквално всеки ден. Вижте съветите за убий с куката и за заспиване. Аз искам да го видя, точно ми е интересно. За убиване на скуката и за заспиване. Съм качвал. Майната ти никой, сядай. Стане? Направи го! Няма! Кажи му, че е красив и... Без да ме целува. Да, без. Кажи му, че е красив. Ти си хубав! Няма! Все пак казах ти си хубав. Без кавички. Не казвал без кавички. Ще махне грозен.
Посетете му Антон, напишете на латиница. Вижте само първия клип и тогава ще се уверите. Няма да го качваш. Ще 30 час. Няма, аз не мога да ги изстрелям. Не съм. Това ще почне наново. Самотен. Не. Ой. Видяхте колко откачалки има при нас. И ще видите трета част, това беше втора част и доска.